Нещо отваряме някои пакове. Не, ти си маняк, брат. Сега нямам 89 плюс. Аз съм си пуснал интернета, ама добре. А, окей. Нещо интересно, плиз, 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 плиз. Икона. Не икона. Германия. Ман Сити. Фоден, не. Гундуган. Как не се усетих? Рандъм пак. 100% рандъм пак. Пошлише. Добре. Таки, а, да, 80 бразилен. First try бразилен, човек. Аз... What? 12 левел. О, ма, г, хлап, човек. И то ще е Бразилия. Холи ще е Габриел Палиста. Е, добре. Едно против... Таранда. Икона? Не. Фред, Фред, Фред. 91, да. Александър Арнолд. Имам още едно такова. What? Е, добре. Пак ще е Бразилия. Не Португалия. Ман Сити. Фоден. Не, те я знам. Силва, бе. Как не се сетих за силвата, човек? Стоичков. Нямам ли нито едно байерно, човек?
Ясно. Как ты да?
Никакъв шанс, моето момче. Никакъв шанс. Defender. Пич, цъти, не знам. Атак. Что себя пашем? За что он не ударил на меня? Бишма. Try harder. Следующий стандарт. Бензема 98, Кимич 97, 96, Деброн 96, Белингъм 96, Димария Сон 95, Феликс 95, Пиер 94, а всичко е добре. Май. Имам 35 икони. Имам 28 на Тотнам, 22 на Барса. Най-много имам на икони. И още малко ми остава това. И от това също. Пеле, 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 пеле.